Здравейте, приятели! Вие сте с на Кафево, пространството, в което мечтите се сбъдват, а реалността не. Днешната дата е 15 декември, което значи, че великденските пости са започнали, а това от своя страна означава, че всички сме грешници. Днес преди повече от 500 бири полската шляхта избира за крал Стефан Батори. Не сме сигурни дали шляхта е полов орган или венерическа болест по лозята с 5 букви, но това е все едно. На тази дата е създаден и германския спортен клуб Айнтрахт Брауншвайг и както всичко немско звучи като псовняна майка. Тъй като датата е доста скучна, е време и за нашия топ 5 на най-неприятни животни на планетата. Номер 5. Панда, защото е като вашия най-добър приятел от трети клас, който всички харесват, но не знаете защо. Номер 4. Скрипя, защото само я вижте. Номер 3. Срамна въшка. Номер 2. Комар, защото е най-безполезното и смъртоносно насекомо. Номер 1. Видински комар, защото е всичко това и е от Видин. Връщаме се на днес, което се пада и световния ден на чая, гей-имитатора на кафето. Чай са пили Адолф Хитлер, Чарлз Менсън и кралицата. На вас пожелаваме никога да не ви удрят ток под мишницата, да гледате повече сутрешни блокове, да не вярвате на лъжите, на които не вярва и малко дете, и да сменяте бельото си редовно. Не забравяйте великата сентенция на катерачът на дълги разстояния и амбулантен търговец Антонио Бандерас. Уоу, тук сме, уоу сега, уоу Гошо Малкия и две лица.